Страдай България, дългите почивни, поредите почивни дни и сливане на празници, ще остане ли това мираж и в миналото, след като бизнеса се обяви против сливането на почивни дни? Дали са и аргументи? 300-400 милиона лева загуби през 2016 година вследствие на дългото сливане. Великден, Гергьовден, какво друго имахме? А изключително много празници. България се оказа, да представим гостите първо, България се оказва една от най-празнуващите. Заместник председателя има по нашите земи. На Стопанската камера Димитър Бранков, Ваня Григорова от КТ Подкрепа, икономически съветник. Ще обменят мисли, може би и спор по темата. Трябва ли да се прекрати това дълго почиване по 3-4 дни? Последния път пак беше. Един петък се отработва. В зависимост от календара, нали, в отделните години, така, имаме 3 месеца критични, да ги наречеме. Или така, чисто персонално, които са така ни облагодетелстват, може би. Основно април-май, септември и декември. Там лошо се случва това. Сега. Какво се случва обаче? Април-май, септември август, и декември. Като сложите, където обикновено е месеца на отпуските. Това са 4 прекъсвания, значи 4 периода, в които държавата, айде да кажем 3, да махнем месец август, 4 периода, в които ние затваряме държавата и банките първо, след това за бизнеса да поговорим, но държавата не функционира, банките не функционират, нотариуси и куп други институции, които имат значение не само за бизнеса, но и за нашия личен живот и нашите лични дела, практически не функционират. Сега, само една поправка, нали, тук може би в дисонанс с нашата официална позиция, не е лично мнение, а обективна действителност. България не е сред страните с най-много празници, официални празници, неработни дни в Европа. А какво отпуските са ни дълги? И отпуските са ни са 20, минимум 20 дни, както и в целия Европейски съюз. Люксембург 25 дни, платен годишен отпуск. Може би има и други такива случаи, с малко повече дни. Тоест, ние сме някъде в средата на държавите членки. Добре, кой притеснява обаче, като се сливат? Примерно, ако четвъртък е официален празник, защо да не се слее с петъка? Какво лошо ще има? Много са съображенията и между другото, ако питате различни хора в бизнеса, ще чуете различни мнения. Но колегите са направили едно проучване, аз приемам, че то е представително, над 63% от хората, работодатели, собственици, се обявяват против сливането на празните дни и това разместване. Правото на Министерски съвет да извършва с решение, при това забележете, без оценка на въздействие, а сега от 4 ноември тя става задължителна и за актовете на Министерския съвет. На следите дни, и друг път съм чувала от работодатели, не се работи качествено в тези дни. Вижте, вие сте млади хора, но аз помня годините, в които в България работната седмица беше 6 дневна, макар така, че съм бил общо взето невръстен. Но 6-ти работен ден, съботата, тогава беше до обяд. Дори тогава. Дори тогава. А той сега, като се отработва горе-долу, май така е. Случай, когато отработваме 6-48 часа седмица, значи фактически имаме неспазване на това общо правило за междуседмичната почивка. Не стана ясно какво искате обаче. Ако има, примерно, четвъртък официален празник, да се почива в четвъртък, петък се отива на работа, събота, неделя се почива. Да няма сливане, отработване. Това е празничен ден, не работен ден и продължава, да. Ваня Григорова, разумно ли е това, което те казват? Първо да кажа, че това е един абсолютно несъществен въпрос. И за бизнеса, и за работниците. Но много по-важни въпроси. По отношение на това, какъв е ефекта, нека да подчертая, че в позицията на работодателите пише... Ако економиката губи пари, що да е несъществено? Точно това се опитвам да кажа. В позицията на работодателите пише, например, че месец май се е състоял от 18 работни дни. Всеки от нас може да отвори календара и да види, че са 19. Ако някой не може да преброи работните дни в календара, защо има претенции, че може да оцени ефекта от сливането на почивните дни, питам аз. Защото аз също мога да кажа, не са 300 хиляди, ами 500 хиляди са загубите. Мога да кажа, че и 500 хиляди са печалбите. Просто е, че май месец имаше много почивни дни, те са сбъркали с един ден. Сбъркали с един ден, но това е официална позиция, нека кажа, която би трябвало да е прегледана. Добре, правите им прегледен. Забележка за грешката. Ами, важна забележка. Добре. Другото, което каза вече господин Бранков и за което му благодаря, България не е сред държавите с най-много почивни дни. Да кажа, че в Великобритания има 14 почивни дни, като там има вътре дори разлика между отделните държави. Шотландия и Северна Ирландия. Германия има различен брой празници, като в различните провинции са различни. Бавария има 13, повече от нас. Бавария не е
бедна провинция. Ние сме подготвили едно видео, минута и продължаваме разговор. Разходка из празничните дни, почивни дни по света. Почивката, дори и само ден повече, е най-мечтаното време за всеки работещ. А ще има ли сливане на почивни дни около празници, решава изпълнителната власт на всяка държава. В съседна Гърция положението с почивните дни е аналогично на това у нас. Сливане на почивни дни има, а след това този ден се отработва. Във Франция също се случва почивни дни около празници да се сливат. Това става или с пускане на отпуск, или чрез договорка между работодател и служител. А отработване, както при нас, няма. Официалните празнични почивни дни в страната са 10. В Италия сливане на почивни дни няма. Ако служител иска повече почивка, ще трябва да си пусне отпуск. Италианците имат право на минимум 20 дни годишен отпуск и 12-13 почивни празнични дни. По света, Съединените щати остават единствената държава, в която няма установен законово гарантиран отпуск. В Китай платения отпуск е до 15 дни, а размерът зависи от стажът на служителя. За сметка на това обаче има няколко национални празника, за които се почива по 7 дни. Китайската нова година и националният празник на страната. Японците пък имат право на 18 дни годишен отпуск, но взимането им на куп се смята за лошо възпитание. Затова и често почиват само по 8 дни. Но за сметка на това имат много празници, средно по 18 на година. Бразилците пък са рекордьори с най-дълъг отпуск в света. Минимум 41 дни годишно. А само заради карнавала в Рио-де-Жанейро официалните почивни дни са цяла седмица. Чително впечатление направи в Япония лошо възпитание да си вземаш повече от 8 дни отпуск. Може би едно от обясненията защо японците са... Напред на самоубийствата ли? Не, не са. Между другото скандинавските държави са с по-сериозен процент. Колективизма, общите ценности така са над... Добре, ще изберем тогава като гърците или като американците тогава да бъдем, защото едните са ни близко, другите също са някакъв пример. Ние сме против правото на Министерски съвет да размества почивните дни. Но и в момента дълги почивни дни могат да се случват при съгласие на, т.е. и без съгласие на работника. Работодателят може да го пусне в платен отпуск. Така че да съвмести това и да се случи също, което сега се случва, но по решение на работодателя, не на държавата. По решение на работодателя. Ваня Григорова, прекъснахме в един момент, в който исках да разбера вие дали пък смятате, че съботата като отработване, сегашната практика, наистина е ефективна и дали те не са прави, че никой не работи в събота. Аз ще се върна на вашия въпрос, дали пък е ефективно да почиваме в четвъртък и да работим в петък. Не, никой няма да работи в петък ефективно, това е ясно. Защо? Ще го усеща като... Защото е между два почивни дни. Нали... Четвъртък и събота. Ние понякога имаме четвъртък за малкия петък. Какво остава, ако петък е между два почивни дни? Това е... Окей, дългата работна седмица, но... знаете, също. Да, няма съмнение в това. Само за да добавя още един штрих към тези изброени примери. Европейската централна банка има 11 почивни дни, официални. Тоест, много е странно да твърдим и да продължаваме, защото след като господин Бранков сега каза, че България не е с най-много почивни дни, можете да сте сигурни, че в паралелно студио се твърди точно противоположното. Ще сбъркам малко числата, но все пак да знаем откъде тръгваме. Някъде около 10-12 страни, държави членки на Европейския съюз имат толкова, колкото има в България. 12 официални празника, неработни дни. За това говорим. И 3, 4, 5, може би и повече страни с 13 и повече национални празници, неработни дни. Без да сме правили проучване сред работниците, това, което... Нямаме такива претенции. Това, което се наблюдава е, че хората нямат нищо против. На тях също не им се отработва. Mm-hmm. Това обаче, което казвате, хайде да ни увеличите тогава броя на платения отпуск. Тогава ние ще си ги вземем като платен отпуск. И всичко ще бъде наред. Ако влезете в браншовите колективни трудови договори, ще видите браншове, където са договорени 25 минимални дни. Да. А не 20. А не 20, както е в целия Европейски съюз. Добре, един такъв въпрос, свързан с сливането. Няма ли да пострада бизнеса и по-скоро сегмента на туризма? Тук много пъти говорихме, че все повече българи избират кратки пътувания, по 4-5 дни почиват, отиват за по-кратко до морето, по-начесто. Няма ли да пострадат сегменти в бизнеса, които вземат с туризъм? Има ефект, трябва все пак обективно да гледаме. И когато се гледат и проучванията, интересите на отделните браншове, като че ли малко се различават. Но това съвсем не противоречи на нашето предложение.
всъщност той е факт в кодекса на труда. Ние подчертавам сме против правото на държавата да размества почивните дни. Нека това да бъде дадено като право, и то е дадено в момента като право на работодателя. Може би малко работодатели се възползват от него, но тогава, когато, особено пък когато има съгласие с представителите на работниците и служителите и където има синдикати с синдикатите, съответните предприятия, това може да се случи. Вие разсъждавате от точка на бизнеса, но едно семейство мъжът работодател. Аз съм чисто човешка гледна точка. Не. Детето ще този ужас по магистралите в посока изток и юг, това претрупване, тези катастрофи, очевидно не са най-доброто. Това може да се случи и в други дни. Вие може да съвместите 4 почивни дни със съгласието на работодатели и да ги ползвате не заедно с всички, при 7 са при това. Аз вярвам, че голяма част от работниците не знаят, че имат това право на договорка с работодателя. Струва ми се, че не знае. Работодателя, член 173 на кодекса на труда, дава право на работодателя да ви пусне в платен годишен отпуск, дори и без ваше съгласие. Ама не и наше право. Ваше право също и вие имате в рамките на годината. Ако ти реши Министерството съвет, че в определен ден не почива. Вече нямаш никакво право. Това важи. Разсъждавам гледна точка на семейства, наистина, които или пътуват, или искат да са заедно. Ако работодателя на мъжа или на жената реши едно, а пък другия не реши. Така е, но забележи, връщам се към другото. Не става дума за 360 хиляди, а за оценка от 360-400 милиона лева годишно. Оценка. Значи, ако не сте съгласни с тази оценка, нека да я направи Министерски съвет преди да вземе решението си. И той е задължен сега от 4 ноември вече влиза в сила. А кой формира самата загуба? Закон за нормативните актове измененията. Значи той е дължен Министерски съвет, когато вземе тези решения, да направи тази сметка. Колко това струва? Кое формира самата загуба? Че в събота отработването в събота... Вижте, ако те се... Ако не искам да влизам в тяхната позиция, но те също така трябва да се грижат за работника и за 6-дневната работна седмица. Дългата работна седмица. И в кондиция ли е работника и достатъчно е само един почивен ден. 24 часа между седмична почивка. Добре, през дългите. Достатъчно. Знаете ли, има един аспект, който много малко се коментира, а той е очевиден. Хората, които са си тръгнали от родните си места и са отишли в големите градове за да работят, това е един от малкото им варианти да се видят с възрастните си роднини и близки. Много често се шегуваме с това, че софиянци са тръгнали по родните си места. Те обаче се тръгват, защото това е варианта да се видят с хората, с семейството, да се почувстват общност. Нещо, което ни липсва в днешни дни. И проблема на работодателите не е сливането. Проблема на работодателите е, че има почивни дни. И аз питам, от съединението ли да се откажем или от независимостта? От кое от двете? Това е точно така. Освен това, в самото... Нека само да кажа какво пише вътре в позицията. В позицията пише, че те не могат да се синхронизират с външните си партньори. Защото България почива в определени дни, в които навън не се почива. Ама ние не можем да синхронизираме 3 март с 4 юли. Признайте, освен това самата, аз съм работила на място, в което съм стояла до един през нощта, защото щатите са в друг часови пояс. Аз трябва да отговоря на изискванията за формата на данните, който трябва да изпратя сега и веднага. След като се съобразяваме в работното си време, предлагам да не се съобразяваме в почивното си време. Добре, благодарим ви много. Отворена ли е вратата на Министерски съвет за това предложение, знаете ли? То е отправено към две парламентарни комисии, не е разискано по официалния път. Предстои. Благодаря ви много. Само ако позволите, наистина има много по-важни въпроси в момента, които трябва да се коментират. Имаме търговски споразумения, които ще засегнат както нас, като работници, така и тя като работодатели. За съжаление, те нямат позиция по това да се занимават с сливането. Последното категорично не е вярно. По всички основни проблеми, моята организация изразила позиции, трудовите и осигурителни отношения. Дали нямаме въпрос на време да го изясним? Тема за друга среща. Благодарим ви. Пригала, добро утро.